Здравейте, мили хора! Здравейте, скъпи приятели! Днес отново ще се говорим на една, струва ми се, много интересна тема. Темата за родителите ни. Как можем ние да избираме? Дали да обичаме родителите си и предците си и по какъв начин? Осъзнато или неосъзнато, сляпо или подсъзнателно. Ако ние отхвърляме нашите родители, изключваме ги и не ги зачитаме, ние ще ги обичаме по сляп, неосъзнат начин. Колкото по-слаба е на повърхността връзката ни с родителите ни, толкова по-силна е тя на подсъзнателно ниво, дълбочината на душата ни. Когато една жена казва, че никога няма да бъда като майка си, защото тя беше ужасна, тя на по-дълбоко ниво ще иска да се чувства точно като нейната майка. На подсъзнателно ниво тя ще се държи точно като нея. И тя ще се намира партньори с зависимост към алкохол. Тя ще има същото недоволство към живота си. Тя ще се държи точно като нея. И тя ще се държи по същия начин със собствените си деца, както и майка й се е държала с нея. Защото липсата на връзка е връзка. Душата ни винаги ще е свързана с душите на нашите родители, на биологичните ни родители. Никое наше или тяхно действие или събитие няма да промени този факт. Колкото повече се съпротивляваме на тази истина, толкова по-сляпо ще я следваме. В семейните констелации ние изследваме този феномен и го наричаме сляпа любов. Когато човек казва: "Вие не сте моите родители", душата му шепне: "За да се чувствам свързан с вас, аз ще нося вашите страдания, вашите болки и ще ги живея като мен." Искам да ви кажа и за връзката между майката и бащата. Искам да ви кажа, че когато вие казвате на детето си: "Баща ти е буклук", или пияница, или комарджия, или хулиган, баща ти не става и аз не искам ти да си като него, детето няма друг избор, освен да слуша и да изпълнява. Много често обаче то взема вашите думи и започва и то да плюе баща си. Отново, за да гарантира неговата сигурност. Даже може да каже: "Аз нямам баща. Баща ми е буклук", и дори го вярва, защото е послушал всичко това, което вие сте му казали. Обаче тук става много интересно. Минава време и това дете започва да става точно като баща си. Това дете започва да се бие в училище. Не учи, пуши трева, играе покер, бяга от часовете и още кой знае какво. Защо се случва това? Защото детето на съзнателно ниво е лоялно към майка си. То е предано, защото тя е добрата и защото така трябва. Но на по-дълбоко ниво, с всички свои постъпки, то се свързва с неговия баща. И му казва: "Татко, ти ми липсваш. И понеже не мога да ти имам свободно, понеже не мога да те обичам свободно и да изразявам любовта си към теб, аз ще го правя, като ставам точно като теб. Това е връзката ми с тебе. И това е моята преданост към теб. Така само мога да ти покажа колко много те обичам и колко си ми важен, като съм като теб." И какво може да помогне тук? Само едно нещо. Майката да позволи на детето да бъде като баща си, да се съгласи, да си спомни, че тя е избрала този мъж за баща на детето си, точно такъв, какъвто е. Да се признае, че от самото начало е знаела дълбоко в душата си какво я чака с този човек. И
Когато детето усети, че има позволението на майка си да бъде като баща си, само тогава той има шанс да не бъде като него. Това ще е лечебно за душата на детето. Висшия пилотаж е, ако може майката да се спомни за любовта си към бащата, да извика картините на хубавите моменти, които са имали заедно. По този начин ще му позволи само да приеме себе си и да спре да живее в разцепление детето й, раздирайки се между любовта към двамата си родители. Ще бъде чудесно, ако детето усети, че има право да обича и двамата родители по-равно, да бъде близък и с баща си и да получава свободно от него. Ако се позволи достъпа до бащата, се позволява и мъжествеността, и силата на мъжете от рода назад да стигнат до сина. По този начин енергията тече свободно. Той има нужда от тази мъжка сила за живота си напред, за децата си един ден. И още нещо. Много важно. Когато детето, без значение дали е момче или момиче, няма достъп до бащата, то спира да получава и от майката. Защо? Както знаем, детето във всяка клетка от тялото си съчетава и мама, и татко. Представете си сега как вашата майка стои пред вас и ви казва: обичам те най-много на света. Ти си ми най-големият дар, ама баща ти е буклук и не струва 5 пари. Мразя го, той е пълен нещастник. Как ще се чувствате? Какво доверие ще имате на тези думи? Какво доверие ще имате на тази жена? Половината от нас, от вас, дясната ви половина е буклук и не струва 5 пари. Ама сте най-ценното за нея. Най-ценното нещо. Половината от вас е нещо, което тя ненавижда, но много ви обича и очаква да има доверие, да имате доверие на думите й. Пак ще кажа за финал, не е хич лесно да си признае човек истината, но само това помага. Бъдете здрави и си спомняйте любовта. Тези наши родители са ни дали най-ценното. Дали са ни нашия живот, искрицата на живота. И ние единствено и само трябва да бъдем благодарни. Да им бъдем благодарни. Да се поклоним дълбоко пред тях и да благодарим за това. Те не са ни длъжни с абсолютно нищо. Защото ние, нашата душа ги е избрала. Избрала е и името си, избрала е това тяло, в което се намира, избрала е и родителите си. Затова, скъпи приятели, нека да разберем. Това е в нашите ръце. Това е, което можем да направим. Животът на децата ни не е въпрос на късмет. Животът на децата ни е в нашите ръце. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да съм ви била полезна. За съвети можете да се обръщате към нас, да ни пишете на лични съобщения. Благодаря ви, прекрасна вечер ви желая. Обичам ви.